за това участие. И аз благодаря. Продължаваме по следващата тема, така че останете с нас. Георги Влайков е един от наградените в конкурса Най-добър млад предприемач на Пловдив за 2014 година, организиран от Общината и дирекция Спорт и младежка политика. Идеята, която е оценена от 15-членното жури, е на стойност 2000 лева и тя беше за изграждане на мобилен атракцион сред природата. Георги Влайков вече е при нас в студиото. Здравей, добре дошъл. Добро утро, здравейте. Добро утро. За първи път ли участваш в подобна инициатива? Да, за първи път, макар че знам за нея от няколко години. И тази година с екипа така, решихме да се пробваме, така да се каже. Кажи ни малко повече за тази твоя идея. Мобилен атракцион. Това... Значи, идеята не е моя, тя е на екипа, който я състави. Работи с още двама човека, Илина и Костадин. Така, решихме да създадем нещо, което да предлага малко по, как да кажа, събирателен образ, ако мога така да се изразя, на различни типове услуги на открито. Защото в момента тези неща се прилагат малко отделно. Например, имате или само конна база, или само въжена градина, или нещо друго, примерно пейнтбол. Ние решихме да направим нещо, което да даде възможност на хората да посетят доста такива неща на едно място, събрани. Ще има въжени препятствия за тези, които харесват такъв тип забавления. Ще има стрелба с лък, ролеви игри, курсове по оцеляване и доста други неща, които сме планирали. Къде смятате да го ситуирате това? Той нали ще е мобилен, така че ще се мести. Да, значи ще има възможност за... Но едва ли в градска среда можете да го направите? В градска среда също може среда? Да бъде направено. Например, в Пловдив сме разглеждали като варианти младежкия хълм и гребната база. Иначе като начало атракциона ще бъде ситуиран в Белащица. Там има една вековна Чинарова гора, която е доста красива и е, бих казал, много, много подходяща за такова нещо. Имате ли вече разрешение? Така го направили на пролет, лятото, кога? Значи планираме да стартираме подготовката на пролет и лятото, евентуално юни месец, да сме готови, за да може да стартираме. Колкото до разрешение, понеже двамата ми зададете въпроси, колкото до разрешение, да, имаме разрешение от кметицата госпожа Читакова. Правихме там едно подобно събитие и всъщност тогава открихме, че терена е много подходящ за това, което ни трябва. Добре, аз исках да попитам, понеже ти казваш, че от няколко години знаеш за този конкурс, сега защо решихте сега да се включите? Може би идеята е достатъчно озряла или? Ами да, от една страна, пък и значи ние понеже с Илина организираме ролеви игри, тимбилдинги и такива неща от няколко години, имахме някаква подобна идея, но просто може би тази година се дооформи и когато и Костадин се включи към екипа, вече можехме да създадем нещо, което е завършено, така да кажа, и след това да го опишем съответно и да го представим като продукт. А тези средства, всъщност, нека да кажем, че вие спечелихте трета награда. Да, една от трето място. Тези средства за какво ще бъдат вложени вече? Измислихте ли? Да. За закупуване на някакви... Всичко е измислено. Значи непосредствените неща, които трябва да се закупят, най-вече това е инвентар и екипировка за въжените атракциони. Защото това е така един голям разход, който няма как да бъде снижен по никакъв начин, защото все пак там играят и неща като безопасност на участниците и тези, които го ползват. Нали, все пак атракциона е подходящ и за малки деца, и за големи хора, така че тези неща не могат да бъде направен компромис. Докато вече другите неща, като например инвентар за ролеви игри, те отнемат и време за изработка самите. Те, примерно една ризница или една броня може да отнеме месец-два. Така че те ще бъдат за малко по-нататъка, но сега непосредствените неща, които ще бъдат закупени с тези пари, е инвентар за самия атракцион. Добре, ти каза, че всъщност ти си и доброволец, идваш от сбирка на доброволческият отряд. Какво решихте? Ще ходите ли в районите, които бедстват в момента? В момента поддържаме връзка с
пожарната и чакаме информация от тях, защото те събират информация от всички пострадали райони и в момента, в който е ясно къде можем да помогнем най-добре, ще бъдем уведомени и ще отидем. А в други такива доброволчески инициативи участвал ли си, когато бяха наводненията през лятото? Да, във Варна участвахме, имаше колеги, които бяха в Мизия, в Съединение сме ходили няколко пъти, така че Имате подготовката, знаете какво трябва да правите? Да, специално при такъв тип бедствие. Лошото е, че трябва да се изчака водата буквално да спре да се движи, за да може да се правят отводнителни дейности. За непосредствено спасяване там вече си има екипи на пожарната, и на гражданска защита, с лодки, водолази и така нататък. Така че професионалисти трябва да са. Да. Аз пак те връщам на темата за предприемачеството. Ти, предполагам, се запозна или поне участва с проектите на другите наградени. Как ти се сториха те? Значи, честно казвам, аз много се зарадвах на проекта, който спечели на Ваня Плачкова, защото аз самия съм завършил химия и съм наясно как децата и как студентите възприемат науки като химия и физика, като специално опитните установки, защото тези науки са известни като сухи науки, хората много не ги харесват. И всъщност нейната идея да направи специално физиката, понеже нейният проект беше на тази тема, опитни установки, видеоуроци и така нататък, е много добра, защото мисля, че има нужда в училищата да се внедри нещо такова, а и в университетите също, защото на Запад навсякъде вече се работи най-вече с мултимедия, всичко се визуализира като опит, да може не само да прочетеш нещо, но и да го видиш. Така че мисля, че това е много добра идея и се надявам да се реализира по най-добрия начин. А мислите ли за друг тип проект, с който да участвате пък до година? Принципно то идеи има, но мислим първо да завършим този и да го разработим, така да се каже, а пък вече след това ще помислим и за следващия, но трябва първо да завършим този. А спонсорира ли ви някой смисъл, помага ли ви бизнеса? Защото това е нещо много хубаво. Значи за момента не, но сега вече след като имаме, така да се каже, признанието на журито, което пише не е малко, и се надяваме да намерим някакъв начин за дофинансиране и да го стартираме по възможно най-бързия начин, така да се каже. Има различни варианти и програми, така че... Спомена за тези те наречени ролеви игри. Имате опит в тази област? Да, значи какво представляват? Значи с Илина организираме такива игри от 2009 година. Ролевите игри е един нов тип забавление в нашата страна. На Запад в нашата страна е нов, Да, на Запад. Значи на Запад това нещо се правят може би 30 на години вече. Там е доста широко застъпено. Тук все още не, защото може би мисленето на хората е малко, че като чуят ролева игра и като чуят с какво се занимаваме и казват, че това е едва ли не игра за непораснали деца. Всъщност не е така, защото средната възраст при нас се покачва с годините. Все повече хора намират това като един много хубав алтернативен начин за разтоварване след работна седмица или начин за прекарване на отпуската, например, защото има игри, които се провеждат примерно по 2-3-4 дена. Тази година планираме международна игра, тъй като от няколко години контактуваме с колеги от Сърбия и се надяваме да привлечем участници от 4-5 страни. И това определено няма да е детски фестивал, така да се каже. А има ли наистина дати или период, в който ще го проведете? Да, значи... Фестивал ли ще бъде всъщност? Къде ще бъде? Значи ще бъде на Костенец в околността на хижа Гурголица между 3 и 6 септември тази година. И в момента текат всякакви организационни неща. Подготвяме сайт, превеждат се правила, правят се видеоклипове на английски, за да може всички да ги видят. И общо взето екипа работи доста сериозно. И се надяваме да стане нещо, което така да популяризира LARP-а, защото ролевите игри, им казваме LARP, съкръщението от английски Live Action Roleplay. И конкретно тази ще бъде със средновековна насоченост, понеже има и такива, които са използвате ли сюжети от някакви известни книги?
Не, по-скоро хората, които изиграват някаква роля, си избират да наподобяват на някои, примерно персонажите от някакви известни книги. Но като цяло идеята на тази игра е, че играчите определят какво ще се случи. Така че там има по-скоро зададени рамки от организатора и вече вътре се решава какво ще се случи. Нали? Не е като театър. Аз казвам това, ти ми отговаряш еди как си и после се случва нещо трето. Тоест хората го решават на момента. Само зададени някакви първоначални условия, оттам нататък. Ами да. Импровизираш. Точно, трябва да си възможно най-свободен, за да изиграеш. Някакви цели ще има, предполагам. Да, за всички ще има задачи, да. Добре. Ти как си представяш, така вече виждаме, че в някакви определени сфери си започнал като един млад предприемач. Къде виждаш най-вече бъдещето си? Всичко това, за което говорихме, или смяташ да се концентрираш повече в едно от нещата? Ами, значи най-вече... Химията, за съжаление, не за момента поне. Може би най-вече в сферата на услугите, тъй като аз съм планински водач и се занимавам най-вече с такъв тип outdoor activities, така да се каже. Ролеви игри, тимбилдинги, курсове по оцеляване, така че мисля, че ако човек има желание и възможност, може да развива тези неща, без да се концентрира само в едно. Добре. В анонса, който направихме в началото на предаването и обявявайки гостите, казахме, че ще питаме какво искаш да кажеш, какво послание искаш да отправиш към младите хора на Пловдив. По послание да забравят малко за компютъра вкъщи и да излезнат малко навън, защото има много красиви неща, които могат да се видят и много не само красиви, но и полезни неща, които могат да направят със себе си, когато се занимават с някакъв вид такава дейност. Независимо дали ще е свързана, примерно, с стрелба с лък, с ролеви игри, с каквото и да е. Дори разходка в планината? Да, дори разходка в планината, значи можеш да научиш много полезни неща по време на един, да кажем, 7-дневен преход в планината. И за природата, и за себе си. Така че мисля, че всичко трябва да се пробва и съответно всеки, разбира се, да се намери това, което му допада най-много. Неговото нещо. Добре. Благодарим ти за това участие. Благодаря. Остани още малко с нас. Останете и вие, за да ви кажем няколко културни акцента.